И здравейте на всички, аз съм Жокера и това е моето първо клипче на Shadow Fight 2. Ако ви е харесал, го харесайте. Ако искате да я снимам на някаква друга мобилна игра или просто да снимам на нещо, пишете в коментарите и ако съберем примерно ако съберем към 15 или 20 абоната, ще направя едно раздаване. Все още няма казвам на какво. И да, надявам се този канал да ви хареса. Ще има клипчета и на други игри скоро. Да, сега разясним. Това е дължото, в което се тренира и се правиш и се упражняваш с новите хватки. От тук разглеждаш, както казах, се разглеждаш, ако се отключи някаква нова атака или нещо. А това са тия, които се отключил. Момент само да видим нещо. И тук вече са нещо като скала на атаките. Пъркове. Моя грешка. От тук може да скупате брони и да гледате какво предимство дава. От тук шлемове, оръжия. И мисля, че в тази новата версия на Shadow Fight добавиха и специални магии. В смисъл, като огнени атаки. И сега какво да скупя? Аз ще скупя на тук. От тук се биете срещу... Това са като босове. А от тук ви е дожито. Сега ще съберем срещу босове. Това там са турнаменти. Ако звуча по-странно или нещо като истинно, нормално, защото това ми е първия клип. И не знам много какво да кажа. Сега нека да почвам. По-нататък ще обработвам клипчетата. Просто сега нещо програмата не иска да... по-ногално да си. Също така ще има и влогове по-нататък. То не може, не е сигурно да му казвам, че може и ще има. То много здрав. Той е здрав, аз съм. По-нататък ще направя нещо като... как да кажа? Някаква информация и факти за мен. Ако някой иска да разбере нещо повече. Също така скоро ще направи Facebook страница, а мен то ме щупи. Те са абонати, скоро няма да се съберат.
Аз мисля, че съм един от малкото хора в България, които снимат на Shadow Fight 2 и специално Shadow Fight. Аз други не съм виждал поне. Може и да има, просто аз не знам. Както виждате, съм много слаб. Аре, умре, бе. Преди да започна клипчето ги кърчих, сега тако ми става. Ко? Тук няма оръжие, бе. Мале. Ах. Дай. Също така може и да има клипчета от компютър, само че трябва да взема помощен, защото му е прекалено слаб за снимане и такива глупости. Защото аз много пъти съм съпро, ма не става. И отново загуба. Извинете, че ми почва да сматам. Нормально. Да, сега играем до загуба. Мисля, докато загубим. Също така може да правим някакви като ревюта на филми. Така го кажа, защото примерно дали ще се заслужава да гледате този филм. Или може да правим сравнение между филми. В смисъл, примерно, които са по подобния жанр. Ча. То само с Ninja играе, бе. Само не че се оплаквам, те не са толкова няма. Открих нов чит, да кажа. Сега няма. Айде. Искам новия чит. Твой також. Също така, ако се взема помощен компютър, може и да правя стримове. Ще го снимам към още 5-10 минути горе-долу, защото скоро съм на училище. Не съм. В това хващам тъйче. По-добре. Ихи. Там 31 лева за тази глупост. Аз да не съм луд. Аз с тия
пари мога да си купя много неща. Ще разгледам, че отново да не знам. Вече не такива оръжия, да се стрелят и магии. Аз съм бил назад с моята. Добре, значи тук ще спирам и кажете какво си купя. Каска, тази каска или тия или тия не знам как се. Не мога да произнеса. Кнукли си. Не знам. Добре, между тази каска и тези оръжия. Те ми дават 5. Общо ми дава 45 атака. Каската ми дава 38 защита към главата. Имайте предвид, че удароглавата е критикал. И да, надявам се какво ви е харесало. Ако е така, се абонирайте, коментирайте. За ако искате, ако не ви е харесал клипа, дизлайк, ако ви е харесал лайк. И да, това беше от мен Жокера и надявам се да се видим скоро.